Ремонт на пътя за Сухиндол и една крепост. Слачещи явно има. И крепостта е точно ето като е отгоре по права линия. Напред. На около 100 метра максимум. Е, сега ще пустим фарчилото да видим какво има. Сухиндолско кале. Крепост Сухиндолско кале се казва. Това е местенцето. Ей, тези скалички дори са интересни. И са наблюдавали и охранявали отдолу пътя, който е вървял. Вероятно на същото място е минавал пътя. Може да се предположи само. Никой не може да каже нищо. За Велико Търново и Севлиево.